Добър ден на всички! Благодаря за огромната посещаемост. Не съм очаквал толкова много хора. И тъй като има опасност да се срути тази историческа сграда, но по-добре се срути сграда, да не се срути България, нали така? Да. Още един път добре дошли на всички. Тази вечер сме се събрали тук по един повод, който не е толкова свързан с мен като персона. Разбира се, идеята е да покажем една далеч по-голяма и бих казал надпартийна подкрепа, не за Иво Христов като персона, а по-скоро за едно ново начало на страната ни. Надявам се. Иска ми се. Както знаете, аз съм често обвиняван за това, че на мен е присъщо генетично черногледство. Обикновено черногледи ги наричат тези, които са реалисти. Но разбира се, изборите, които идват сега на 26-ти, са най-малкият проблем на страната ни. Проблемът не е толкова в изборите, формалния избор, юридически избор, политически акт, а по-скоро какъв избор ще направи нашата страна в времето разделно, в което ние, надявам се, всички разбираме, че сме влезли. А България е на кръстопът. Много хора си мислеха в началото на 90-те години, когато започнаха така наречените обществени промени в Източна Европа, включително и в България, че това е края на историята. Помните това клише? Наукообразно. На Френсис Фукуяма. Хубавото или лошото на историята е, че тя никога не се повтаря, Б, разбира се, повтаря се като фарс, както е казвал класика, но не на последно място, че историята винаги ни поставя пред избор. Или ние, българите, ще бъдем достойни за проблемите и за избора, който ще направим или не, това зависи от нас. Не зависи нито от изтока, нито от запада. Зависи от нашето качество на патриоти, зависи от нашето качество на хора, които си милеят за страната. И в този смисъл този избор не е за една или друга партийна разцветка, тъй като някъде в началото на 2015, 16, 17 година се разбра, че проблемът на България не е някакви кусури на икономическите или социалните или някакви други така наречени политики. Целият курс е грешен. Цялата посока на страната е грешна. Разбира се, това не беше политкоректно, не трябваше да се казва. Ако ние продължаваме по този път, разбира се, бъдещето на страната е мрачно. Има едно още нещо, което е особено перфидно на прехода, това е, че нас ни убеждаваха, че ние сме безсилни, че ние не можем да контролираме ситуацията, че от нас нищо не зависи. Естествено, когато искате да убиете една жертва, първо трябва да я омаломощите, да я лишите от нейните средства за съпротива, от нейния естествен имунитет. И трябва да ви кажа, че много постигнаха в това отношение. Почти сме на ръба във всяко едно отношение. Тази вечер тук сме се събрали следователно не толкова да подкрепим един човек. Човека не е толкова важен. А да подкрепиме нашата убеденост, че така повече не може. Всъщност може, ако трябва да бъдем честни. Но ако така продължи нашата страна, нейният край във всяко едно отношение, най-вече цивилизационно, е близък. Преди вчера, всъщност и онзи ден бях в Кърджали, където отидох да дам едно рамо, заедно с други приятели и колеги, тук ви ги виждам в залата, на нашия приятел Александър Симов. Сашо Симов, който се бори като лъв в Кърджали, не за партията БСП, а за България. И знаете ли кое беше от една страна страшно, но от друга страна отрадно за душата? Страшното беше, че българи отново продават България, там на предната линия. А турци защитават България, пак там на предната линия, което ми даде надежда. Турци говореха, че трябва да защитават нашата България от чумата, която идва от изток.
в лицето, директно ще го кажа, на ДОСТ и свързаните с тях български предатели и киряк-цевчовци на най-високите нива в държавата включително. Така че ние трябва да започнем от някъде. Първо с назоваването на проблемите, а не тяхното замазване. И второ, разбира се, да решим най-важната задача, да сменим политическия режим в тази страна, който е убийствен за нея. Историята ни даде шанс, колкото и да е странно. Отново се отваря прозорец от геополитически възможности. Той се отваря и затваря за много кратък период от време, колкото да е странно. В момента големите геополитически фактори, Европа е в ступор, съобщиха ни официално, че тя е на две скорости, не, че ние това не го знаехме. От друга страна се оказа, че в световен мащаб геополитическия господар на света има собствени проблеми. От друга страна, срещу нас, под нас и на изток от нас се завързва огромна геополитическа драма. Това може да засмучи България в канала на историята, обратно може да изведе на нова орбита. Извеждането на нова орбита не става като седиш подпрян на довара на историята и чакаш тя някакси да се случи. Историята я правим всички ние. Или ще бъдем достойни за нея, или ще отидем в канала й, който показва, че не сме били достойни за нея. Ние сме в Пловдив, тук в сградата на областното събрание. Тук преди 130 години ни други българи, ги отзад ни гледат със страшните си очи. Млади хора, между другото, като погледнете. Ако не се лъжа, от ключовите дейци на Съединението само Данаил Николаев е бил от по-възрастен, ако така може да се нарече. Тия младежи не са се прекланяли пред това какво ще да каже европейския концерт или какво ще каже государя император, пък още по-малко какво ще каже Османска Турция. Те си го направили не благодарение, а въпреки обстоятелствата. Следователно, цялата логика на българския преход беше да скършат нашия гръбнак, да не си помислим втори път, че можем да направим такова нещо. Дали ще стане ли? От нас зависи. Така че аз благодаря и на... Виждам тук едни достолепни хора пред мен, които, надявам се, ще кажат по някоя дума след малко. Аз виждам тук интелектуалния елит, може да се каже, на нашата страна. Не това, дето се самонарекло политически елит и не е упълномощено за това от никого. Тук, да го кажа директно, тинята на прехода, което се зове елит на страната. А он е другия елит. Елита на словото, на духа, на волята, защото, както знаете, всичките неща започват със словото и с мисълта. Благодаря ви на всички вас, че дойдохте тук тая вечер. Надявам се, че това няма да бъде последното събиране. Надявам се да имаме и други поводи да кажем, че сме постигнали нещо, а не само да се оплакваме, че нещата вървят на зле. А сега давам думата на моят боен другар и приятел Елена Йончева, която иска да каже нещо.